Току-що в деловодството на Народното събрание внесохме закон за изменение и допълнение на закона за предучилищното и училищното образование, с който предлагаме една година влизане на закона за училищното и предучилищното образование по-късно. Надяваме се за този период управляващите, мнозинството, новото ръководство на Министерство на образованието и науката да се просветлят и да усетят действителната необходимост, че е нужно отмяна и преразглеждане на този законопроект. За нас той е в основата на големите трудности и бъркотията, които се наблюдават в това толкова отговорно и важно за българското общество и държава ведомство. Уважаеми журналисти, и представители на средства за информация, Българската социалистическа партия предприема нов опит да внесе корекции в политиката на управляващото мнозинство в областта на образованието след катастрофалните резултати от приемането на новия закон. На този етап ние се задоволяваме с промяна в сроковете, от които законът би трябвало да влезе в сила. За нас нереалистичните срокове за въвеждане на закона са най-малкият проблем на този закон. Съществената, съдържателната страна на въпроса не е уредена в нашето предложение и ние се надяваме, че отлагайки закона и управляващото мнозинство, и партията, която го внесе, ще се върне към дебата по закона в основните негови части. Това е въпросът за програмите за образование и за обучение на учениците. Това е въпросът за съдържанието на програмите и на учебниците. Това е въпросът за учебните планове, чрез които в крайна сметка се постигат основните цели във всяка една образователна система, именно по-високата образованост на учениците. И не на последно място, даже струва ми се в съвременния свят, на първо място това е патриотичното и националното възпитание на българските деца. Защото философията на закона, така както беше предложен, изхвърли основните компоненти на българската образователна традиция. За България просвещението е цел номер едно. За българския народ просвещението е било път към неговото национално изграждане и утвърждаване. А днес в закона за образованието ние изхвърлихме понятието просвета. Колегите, които в момента представляват мнозинството, счетоха, че просветата е архаично понятие и го изпратиха в историята, без да си дават факта, че заедно с него изпращат и голяма част от българската история, от българското възраждане и от конституирането ни като нация. Не случайно от учебните планове, от учебното съдържание, от учебниците бяха отстранени текстове, с които са пораснали поколения български ученици, студенти, преподаватели и учители. Цялата тази атака срещу националното самосъзнание и националния характер на българското образование не е случайна. Тя е плод на това разбиране за образованието, което ние не споделяме, а в същото време с нереалистичните срокове, които бяха заложени в закона, всички участници в системата на образованието, като се започне от децата и се приключи с учители, с директорите, с училището, цялата тази структура на образованието беше изправена пред огромно напрежение. Стигнахме до парадоксална ситуация, в която от изпълнителната власт заявиха, че учениците в пети клас ще учат без учебници или ще учат по учебници от други класове. Поне аз в моя съзнателен живот не си спомням за подобен пример в нашата образователна система. Това не означава нищо друго, освен че системата е рухнала принудително, вследствие на приемането на този закон и вследствие на некадърното управление. С отлагането на влизането на закона в сила няма да направим нищо съществено, освен това, че се опитваме да дадем глътка въздух.
на образователните институции, на децата и на родителите, за да разберат, че в българския парламент и в българската държава има и политически сили, и политически фактори, и партии, които мислят с национално отговорни критерии и категории. Затова ние се надяваме на широка обществена подкрепа, не само парламентарна, за отлагането на влизането на закона в сила, защото това ще означава хаос, напрежение, нещастни лични съдби на деца и на родители, нещо с което ние не сме се сблъсквали. Нашата държава, нашето общество са си управлявали образованието преди да сме имали държава и преди да сме имали Министерство на образованието. Ние сме създали система, когато нашата държава не е съществувала. И сега е куриоз това, на което сме свидетели. Когато имаме държава, когато имаме парламент и когато тази държава е член на един от най-големите политически съюзи в света, какъвто е Европейския съюз, ние да не можем да започнем учебната година с учебници и да не знаем децата какво ще учат. Това е недопустимо. Категорично се обявяваме за отлагането на закона. Разчитаме на широка обществена подкрепа, на подкрепата от другите политически партии. И като финал считаме, че промяната на министъра или на който да било в изпълнителната власт не може да промени фактическата ситуация. Благодаря ви всичко. Една година. Имате ли въпроси, колеги? Уважаеми госпожи и господа, искам да припомня, вие сте отразявали нашите позиции по време на обсъждането на закона за предучилищното и училищно образование, че ние настоявахме държавните образователни стандарти да бъдат изготвени и да бъдат ясни още по време на обсъждането и приемането на закона. Многократно сме поставили този въпрос пред министъра. Той им говореше, че работните групи подготвят за тези важни документи за подзаконови нормативни актове. Това обаче, което се случи в последващите месеци, предизвика бум и взрив на обществено недоволство, особено по програмите за 2, 6 и 8 клас. И също така по отношение на подготовката за 1 и 5 клас, не само на програмите, но и на новите учебници, за тези ученици, които се предвиждаше закона и както все още е действащата разпоредба да влезе в сила от новата учебна година. Дори нашето мнение тогава беше най-важните образователни стандарти да бъдат приети с акт на Народното събрание, което беше заявка за значимостта на учебното съдържание, по което ще се обучават българските деца. Изключително много сме разтревожени от сегашната ситуация и мисля, че достатъчно вече и в публичното пространство се появиха мнения на експерти, на учители, на ръководители, на разтревожени родители за това, че ако закона влезе в сила от следващата учебна година, ще предизвика още повече проблеми и напрежения. Така че наистина се надяваме на подкрепа в такъв важен момент, пред който е изправено българското образование, да се премисли, да се разсъждава трезво и да се отложи с една година влизането в сила на новия закон. Защото проблемите, пред които ще бъдем изправени, могат да се окажат още повече и още по-големи, освен тези, които се проявиха до този момент по новия закон за училищно и предучилищно образование. Вчера бяхме свидетели на напълно безпринципно назначение в Министерството на образованието и науката. Отново управляващите показаха, че нямат абсолютно никакво отношение за бъдещето на образованието в България, оттам на образованието в страната. Наш дълг е да осигурим този едногодишен период, в който да се възстанови дебатът по закона за образованието. Защото тук пред вас, септември месец, когато обсъждахме закона, ние казахме, че образованието се минира. Днес сме свидетели на първите гърмежи и те, искам да ви уверя, че са най-слабите. Огромните проблеми и дефекти на новия закон още не са се проявили и те първо ще се проявят в тази една година, в която ние искаме закона да се забави. Дебата трябва да се възстанови, защото образованието след Конституцията е най-важният закон за образованието в държавата, защото той дава фактически бъдещето на тази държава. Проблемите в закона са много, но ще кажа някои от основните. Ние не сме съгласни с финансирането на частните училища по начина, по който е записан в сегашния закон.
надомното образование, което връща системата в 18 век, безкрайното печатане на учебници и никакъв контрол от държавата, никаква държавна политика и реално новият закон превръща образованието от една социална услуга, едно социално действие на държавата в един пазар, в един търгаш. Проблемите са много, това са част от основните, но дебатът трябва да се възстанови. Законопроекта на Методи Андреев не ни изненадва. Това е поредната екзотична, в кавички, инициатива на този народен представител. Пък и на всички онези политически дейци на СДС, които като че ли в днешно време нямат други аргументи да оспорват политика, да предлагат нова визия за развитие на българското общество и държава, се връщат към отдавна изтиналата антикомунистическа риторика. Естествено, че ние ще се борим с всички сили и средства, привличайки просветените умове на българското общество и нация за оспорване на всички текстове, които само целят омраза в различните среди в българското общество. Още един въпрос може да бъде. Господин Гърчев спомена, че безпринципно назначение вчера е станало Министерство на образованието. С чия помощ стана това назначение? Добре би било и от флагман да четете заглавията на днешните вестници. Там достатъчно ясно е направено разграничението и се вижда кой каква политическа позиция заема в сегашния български парламент по отношение на сегашната власт. Въпросът е, дали ви имате така добре да го кажете? Ние сме го казали. И то го твърдим вече от една година и няколко месеца. Заради това може да ви се струва понякога достатъчно претенциозно, но единствената последователна опозиция в Българското народно събрание в сегашния му състав е БСП Лява България.